Истината, истината и само истината, а истината излиза чрез използване на подходящи измервателни инструменти, тест ленти, не точно слушане на ухо и какво може ухото като прецизност, да, и със слушане също става, но от един момент само измервателните инструменти могат да дадат точна представа за коефициента на детонации. Ще използваме за демонстрация ето тези измервателни касети. Тази е измервателна касета за коефициент на детонации за 3 кГц, а тази за 3,15 кГц. Каква е идеята? Да покажем какво е представенето на различни касетни и ролкови машини. ZX9 е един от топ моделите на Nakamichi, който за разлика от Драгона е с един директен мотор за маховика, ремъчно вързано е двойното водене за подаващия маховик, само приемащия маховик е с директен мотор. На тази машина е преминала през пълна профилактика на механизъм, както и на лентоводене, плюс смяна на всички кондензатори, оранжеви кондензатори, настройки на тракта за запис възпроизвеждане чрез съответните измервателни касети, включително измервателна касета за настройка на височината на главата, така че стереоканалите да съвпаднат на правилното разположение. Използвана е тест касета, която има записана пътечка между двата стереоканала и чрез тази пътечка става съвсем точно позициониране в височината на главата. Както да е, тази машина по подобие на Драгона на Nakamichi е с два директни маховика. Защо винаги хейтия Штудер и Ревокс? Защото нито една от може би 5 или 6 или 7 машини, които са минали през мен, включително 710, 215, ето това е поредния няколко бройки на единични случаи, това е поредния Штудер А721, който е много подобен на B215 с разлика балансни входове и изходи. Към момента тук е профилактирана електрониката, сменени всички кондензатори по захранване и по модули за управление. Като това е било направено някъде навънка, Швейцария, Германия и Португалия, не съм сигурен къде точно. Машината ще претърпи механични интервенции, обслужване. Мисля, че е било направено обслужване на механизма, но ще видим какво е реалното представяне. И една ролкова машина, сериозна, която премина през абсолютно пълна профилактика, ще бъде ползвана по предназначение за студийни цели съвсем скоро. И говорейки си за детонации, вярно е, че от една цифра надолу детонациите са в маниачаване и не се усещат толкова здразнищо. И според мен това е порядъка 0,04 и 0,05 по ето този стандарт GAS, говорейки за претеглени стойности. Какво е реалното поведение? И реалното поведение на машини, измерени от мен към момента по отношение на касетна машина, не тази, а Драгона е единствената, която дава най-добри резултати от към лентоводене. Сред модификации тя дава и най-добри резултати от запис възпроизвеждане, като се имплементира и фазова компенсация, но това е друга тема. Темата към момента са детонации и да видим как отделните топ модели се представят една спрямо друга като лентоводене и коефициент на детонации. Тази машина е с директен мотор, няма кварцова стабилизация. Въпреки това,
тя дава доста добри резултати. Така, поставяме касетата за тест лентата, на която има записан 3 кГц сигнал, чрез която се настройва скоростта и се измерват детонациите на този специализиран измервателен инструмент в режим на възпроизвеждане. Частотата 3 кГц и по ето тази скала, да намалим малко, направо да изключим слушалките, така, по ето тази скала 0,03 долната е максималният коефициент на детонации. Варира около 0,25 до 0,03. Този диапазон 0,02, 0,025. Не скача 0,025, което като цяло е доста добро поведение на машината при възпроизвеждане. Сега да направим същия тест. Линейния изход го поставяме, ето това е линейния изход. Така, преместваме режим play. Така, виждаме леко завишена скорост, която е характерна за всички машини. Отново да изключим слушалките, за да не вкарват влияние. Характерна е за всички машини на Revox и Studer. Това са 710 и 215. Вместо 3 кГц те имат леко завишена скорост към с 8-9 Hz. Това изобщо не е чуваемо и не е проблем като цяло, но е факт. Не е единичен случай, това е факт при всички модели, използващи този механизъм. Всъщност, използвайки тази измервателна касета, Драгона, който е с два директни маховика, много подобен на, като конструкция на този модел, дава подобни резултати, т.е. завишаване на скоростта, само че с 6-7 Hz, а не с 8-9 Hz, както тук. Интересно е да се види коефициента на детонации, характерно по-висок, в режим 0,1% сме, горната скала, т.е. тук е над 0,03%, отива леко към 0,035%, като цяло припълва диапазона 0,03. Ето, излиза извън диапазона 0,03. Това също е едно добро поведение на машината. Да видим какво е поведението при запис възпроизвеждане, не само при възпроизвеждане. За целта ще използваме метална лента, касета от тип 4, като ще пуснем външен сигнал от сигнал генератор с частота 3 кГц към входа на машината. Използвани, понеже машината има балансни входове, изходи са използвани преходници от RCA към балансен вход. Така, в режим монитор да поставим едни слушалки все пак, за да се чуе тестона. Ето го 3 кГц, който влиза от входа в режим монитор. Измерваме ги 3 кГц, т.е. сигнала, който е пуснат по вход, е точен. Ако мерим детонациите на чистия сигнал, се вижда, че в най-ниския диапазон на скалата
Те са на практика 0. Така, пускаме машината в режим запис. Грешка, значи трябва да я пуснем по този начин. Така, и това вече е записа. Тейп, рекординг, тейп. Ето го монитора. Чуваемо, даже се чува едно виене леко. То е доловимо само на чист тон. Да видим какво става с коефициента на детонации, запис, възпроизвеждане. В диапазон 0,1% гледаме горната скала. Те са даже леко по-високи спрямо тези при възпроизвеждане. Т.е. при запис възпроизвеждане се получава леко завишаване на коефициента на детонации, истинските, спрямо референтната касета, която е записана с потенциално най-нисък коефициент на детонации. Отиват даже до 0,05% по горната скала. Ето до това показание. 0,05%. Така, аз точно поради този факт не харесвам тези машини. Има обяснения защо при тях се получава така. Най-вече заради липса на асиметричност между двата махови, които влизат в биене. Той горе-долу на слух ефекта е точно биене. Да видим запис възпроизвеждане при некварцово стабилизиран Direct Drive на ZX9, който е с един активен маховик, втория ремъчно вързан. Нови ремъци, нова фрикция и пълна профилактика на механизма. Отново, изход линия го поставям към изход линия на машината. Така, слушалките ги преместих. Вход с 3 кГц. Го поставям към вход линия на машината. Пускам Source. Ще поставя така въпросната метална лента, 70 микросекунди. Това е Source, т.е. това е входния сигнал, който ще записвам. 3 кГц. Може би трябва да повдигна леко нивото. Ето, стабилизира се, мисля, че от недобър контакт. На съединителите. Три килохерца. Отново успокоена скала и в момента ще пусна запис на тип 4 и това е записа. 3 кГц е и изхода след запис. Диапазон 0,1, горната скала. Детонациите са от порядъка на 0,03%. Ето един диапазон по-надолу. 0,03% горе-долу изпълват тази скала. Тоест, това са потенциално възможните при тази машина. При Dragon модела с тестовата лента, при сменени профилактиран механизъм, сменени фрикции, тези детонации в този диапазон 0,03% са от порядъка на 0,011% и в определени моменти даже може да стигнат и до 0,09%. По спецификация Dragon машината дава детонации от порядъка на 0,019%. Но се вижда, че и в момента запис възпроизвеждане на тази машина дава сравнително задоволими
коефициенти на детонация от порядъка на 0,022 пада до 25, което като цяло е нечуваемо. Така, същия експеримент да го направим и при тази машина. Студийна машина с доста сериозна конструкция, процесорно управление на опъните, без параметрично задание, не компенсационно, т.е. карано като твърд параметър. Взимаме изходния сигнал от тест генератора. Недостатък на кабелите. С една ръка трудно се борави. Така. Изходния сигнал го пускаме на входа. Line input. С което можем да видим дали е тук. Тук е. Така, и от line out на машината ще караме изходния сигнал от машината след възпроизвеждане в измервателя на детонации. Така, отново това е чистия сигнал, ето го. Монитор. Няма детонации, тъй като е чиста синусоида. Сега ще пуснем запис и ще преминем, за да е ясно, че това е записа. Ето, стоп, старт. След успокояване на машината ще видим какъв е коефициента на детонации. Диапазон 0,03, гледаме долната скала. Този коефициент на детонации е от порядъка на 0,014%, 15%, 0,015%. Това е при най-ниската скорост. Най-ниската скорост тук е 19 см в секунда. Значи при най-ниската скорост имаме този коефициент на детонации, който е по-добър от тази машина, по-добър от тази машина и може би е горе-долу съизмерим с Nakamichi Dragon. Така, да видим какво става при 38 см за секунда. След установяване на пресмяна на скоростта може да се види как кръщан мотора излиза извън синхронизация за определен период от време, след което влиза в синхронизация и светодиода за захващане става зелен. Добре, вече сме на 38 см. Отново пускаме запис. И гледаме какво се получава. Уау! Падаме под 0,01%. Колко под? Гледаме сега горната скала. 0,008, 0,009. Доста добре. Интересно. Какво ли ще се получи при 76 см за секунда? Което обяснява защо на времето са ползвани тези високи скорости и студийни стандарти за запис. Уау! При най-низкия диапазон на измервателя 0,006 и горе-долу стабилни. Даже в определени моменти може да се види, че падат и леко надолу. Ами, сами по себе си тези измервания са достатъчни, всеки може да ги интерпретира по свой начин, но те доказват
стабилността на конструкцията и поведението на няколко от топ моделите, при които все пак е стискано максималното. Този механизъм в момента не мога да ви покажа друго, но той е сниман в друго видео, което доказва и неговото поведение като цяло. Тоест може да се види, че тази цифра от порядъка на 0,006, 0,005, даже в определени моменти, е реална, тъй като тези машини показват доста по-високи детонации, които са в рамките на реалните спецификации по параметри на сервизните описания на отделните машини и отговарят по измерване на спецификациите. Така че реално е това.